Срещу него синият ъгъл е 93 кг-овият изключително атрактивен боец от град Русе. Абсолютен европейски шампион по граплинг, тежка категория. Опитният борец, шампиона по ММА, с актив професионалните си изяви на ринга от 6 победи и 2 загуби. Човекът, който не се бои от тежките предизвикателства, Светослав Захариев! Рефер на двобоя, майсторът на спорта Емил Тонев. Добре познава софийската публика Светослав Захариев с неговите 6 победи до сега, 5 от които е завоювал именно тук в София. Георги Тодорчев също е един състезател, при който Светослав Захариев наистина трябва много да внимава. Да, наистина Светослав Захариев е по-силният физически, но затова пък виждам в този матч да се очертава една двойка с различни стилове, а именно Георги Тодорчев, който ще предпочете най-вероятно да се бие от стойка, и неговия съперник Светослав Захариев, този с черните гащета, който чака просто момент, за да се впусне в атака, да се впусне към краката на съперника си. В момента едно разузнаване провеждат и двамата, което едва ли е нужно. Посегна със своя крак за лоу кик Тодорчев. Бързо се отстрани обаче Захариев. Да видим от тук нататък как ще прочеше този матч. Ето че самият Георги Тодорчев се спуцна в атака. Опита при въжетата да притисне своя съперник, но виждате как колко мощен в своя хват е Светослав Захариев. Просто принуден е Георги Тодорчев да се огъне от тази хватка. Хванал е и двете му ръце русенлията. Не случайно, той е европейски шампион по граплинг. Ето виждате, че той използва един миг на разсейване на Георги Тодорчев, за самия той да тръгне в атака. Не му даде тази възможност обаче пловдивчанина. Самия той притиска сега своя съперник до известна степен. Заключил го е здраво със своя лакет Захариев. И да, двамата отново са в стойка. Това, което правят, впрочем, още от самото начало. Но дали ще издържат в тази така напрегната схватка, в която двамата... Чудесна атака сега на Георги Тодорчев. Първото ляво круше попадна, след това десния прав беше просто за да излъжи своя съперник. Засече го отново, след това с едно ляво круше. Да, една чудесна атака с лев десен прав след това и веднага се отстрани, просто избяга от опасната ситуация. О, тук обаче го засегна с една контра комбинация лев десен прав в главата Светослав. И двамата за сега добре контролират своите емоции. Нито един от тях не действа хаотично. Премерени са действията. Още едно такова действие видяхме от пловдивчанина на Георги Тодорчев. Миг, в който се беше опрял до въжетата Захариев. Веднага последва лев десен прав от неговия съперник. Успя се пак да се измъкне от тази ситуация, но левия прав попадна точно в главата на русенлията. Русенлията, Светослав Захариев с черните гащета. Нима ще видим един кикбокс вместо ММА. Тук това, което гледахме в всеки един от матчовете до сега, една тенденция към сваляне на съперника. Тя липсва в този матч. Може би и двамата смятат, че са по-сигурни, когато са изправени. Не, така, добре го контрира сега Захариев и изтегли се леко в страни и след това забода своя лев прав в главата на Тодорчев. От тук нататък ми се струва, че пловдивчанинът е леко респектиран след този силен удар, който получи. Страхотен удар! Лев десен прав в главата и той го повали. Ако беше малко по-спокойна ситуацията, бих се опитал да обясня какво се случи в тази ситуация. Но, за съжаление, много шум се дига, но все пак ще се опитам. Георги Тодорчев
постигна, според мен, една внезапна победа, защото твърде лекомислено твъргна Светослав Захариев в атака и бе засечен с десен прав в главата.